Природата няма напразни усилия. Ароматът на цветята, уханието на портокала или на лимона или например ароматът на бор, всички те ни служат за специфични цели, които са жизнено важни за оцеляването на растенията. Това, което нашите сетива възприемат като аромати, всъщност са летливи ароматни съединения, които ни служат за различни защитни, репродуктивни, регенеративни цели и други. Цялата магия на природата наистина ни помага да бъдем цялостно и холистично здрави. Тя никога нищо не прави напразно или случайно. Работи в хомеостаза, също като нашите тела, и всъщност етеричните масла могат да направят тази магия, след като ние ги възприемаме по различните методи на приложения. След като достигнат до обонятелната система през носа, етеричните масла въздействат на мозъка, което води до производството на молекули, които имат мощно положително, умствено и емоционално въздействие. В тази ситуация молекулите се елиминират от кожата, бъбреците или белите дробове. Нека разгледаме малко по-подробно всеки един от тези пътища. Тук ще видите, че незабавно, след като ние вдишаме етеричните масла, те изпълват нашите сетива. След като ние ги употребяваме по един от начините на възприемане, било то ароматно, топично, локално или вътрешно, има различно въздействие върху нашия организъм и върху различните тъкани и системи на нашето тяло. В тази графика ще видите всъщност по какъв начин чрез различните приложения ние абсорбираме, асимилираме и елиминираме етеричните масла. Всъщност етеричните масла могат да се превръщат в различна форма, т.е. като пара или в течна форма. И ние можем да ги приемаме по тези начини. Под формата на пара, всъщност ние ги инхалираме или през носа, или през белите дробове, като надолу по веригата виждате това как повлиява. След като ние ги вдишаме през носа, се повлиява нашата сетивна система и оттам отива към транспортната система на кръвния поток. Повлиява се нервната система, нашата лимбична система, от тук идва абсорбацията и асимилирането всъщност на ароматните молекули. Веднага се взаимодейства с автономната система, освобождават се хормони от тук и така нататък. Може да видите подробно как това реагира на тъканите на нашите органи на тялото и след като ние ги инхалираме през носа и те въздействат на белите дробове, се изчистват чрез бъбреците, уридната, белите дробове, издишания въздух или кожата, потта и себума. Когато ги приемаме под течна форма, топично или вътрешно, са двата метода на течната форма. Топичното приложение на етеричните масла означава да ги нанесем върху кожата и върху различни части на нашето тяло. След като биват нанесени на кожата, те отново попадат в транспортната система на нашия организъм, кръвният поток. Оттам отново биват освобождавани хормони, разбира се, но тук при топичното ползване те директно повлияват тъканта и органа, където са нанесени и оттам отново биват елиминирани през кожата, потта, себума, белите дробове и бъбреците. Вътрешният прием се приема всъщност през устата, разбира се, и той директно отива към стомаха, нашите тънки черва, след това дебелото черво и се елиминира през ректума и фекалиите. Топичното нанасяне на етерични масла е наистина един от най-привлекателните методи на употреба на етеричните масла. Когато ги нанасяме топично, всъщност това наистина е една от най-добрите техники за прилагане, защото ние ги масажираме нежно, приятно върху кожата на нас или на нашите деца. Кожата е селективно пропусклива и тя позволява вода и съединения на липидна основа, като етерични растителни масла, да преминат през нея. Етеричните масла проникват в епидермиса поради малките молекули, които те притежават и биоактивността им. И в крайна сметка навлизат в лимфната и кръвоносната система, след като преминат през клетките и между клетъчните пролуки на дермата ни.
След това те се транспортират в тялото заедно с кръвта. Етеричните масла могат да проникнат през кръвно-мозъчната бариера, тъй като са липидно разтворими и незабавно засягат мозъка. Докато системата на кръвообращението абсорбира повечето молекули на етеричните масла, други се поемат от себума и космите, от които достигат до локалната микроциркулация на кожата. Етеричните масла, които влизат в тялото през кожата, за разлика от лекарствата, които приемат много хора, всъщност не преминават през черния дроб и това е много важно да се знае. Тук може да видите как чрез кожата, когато отива директно в кръвния поток, всъщност топичното нанасяне на етеричните масла повлиява много системи на нашия организъм. Нашата храносмилателна система, нашата респираторна система, детокс системата, лимфна система, молекули, стави, сърдечно-съдовата система и хормоналната система. Молекулите на етеричните масла се прехвърлят директно в артериалното кръвообращение и след локалното приложение и след това в цялото тяло в естественото им състояние. Накрая тези молекули навлизат в венозната циркулация и се елиминират през системата бъбрек, урина, бели дробове и кожата. Дихателният път на етеричните масла също е изключително интересен и много полезен. Както вече споменах, етеричните масла съдържат едни много малки молекули, които заедно с въздуха се пренасят в бронхите чрез дишване. Те повишават бронхиалната ни секреция, което увлажнява въздуха в района. Влажната атмосфера подпомага усвояването на кислород и е полезна при белодробни, гърлени или назални инфекции. Молекулите на етеричните масла Молекулите на етеричните масла проникват в ядовитите на бронхите и въздействат на местните тъкани въз основа на техните терапевтични характеристики. Вдишването на антиспазматични етерични масла, например, успокоява мускулите, намалява прекомерното свиване на бронхите. Когато молекулите на етеричните масла достигнат до белите дробове, те помагат за обмена на газове и хранителни вещества между кръвта и белодробните клетки и отстраняването на отпадъците от белите дробове. След това химикалите се приемат в кръвта и се разпространяват в тялото чрез артериалната циркулация. Накрая молекулите се връщат в отделните органи чрез венозна циркулация, където се отстраняват чрез урина, изпотяване и дишане. Ефектът на ароматерапията върху мозъка е наистина една сложна и жизненно важна тема, която предизвиква голям интерес през последните години. В носа се намират около 20 милиона нервни клетки и обонятелни нервни рецептори, реснички. Малките молекули от етеричните масла проникват през лигавицата на носа и при дишане възбуждат нервните рецептори. Благодарение на това обонятелните луковици в горната част на ноздрите получават електрохимичен импулс. Смята се, че обонятелните клетки в ноздрите са разширение на първите черепно-мозъчни нерви, които принасят усещанията за миризма надолу по обонятелния тракт, който се разклонява на множество места в мозъка. Обонятелната система стимулира амигдалата и хипоталамуса на лимбичната система, а хипоталамусът засяга централната нервна система, ендокринната система и мрежата за обмен на информация между телесните ни клетки. Малкият мозък, кората всъщност на мозъка и малкият мозък и техните дейности всъщност се влияят от всякакви импулси в лимбичната ни система. Хипоталамусът влияе върху таламуса, емоциите и паметта са свързани с таламуса. Може да видите как чрез обонятелният начин на възприемане на етеричните масла ние можем да повлияем нашата памет, научаването на емоции, настроения, сексуалната ни реакция. Това въздейства на нашите интелектуални процеси, контрол на агресия, контрол на емоциите или да успокоим нашите емоции и да подобрим нашето настроение, както и нашите сексуални реакции. Чрез регулиране на параметрите на хипоталамуса въздействие върху хипофизната жлеза. Етеричните масла имат обонятелен ефект върху тялото. Ароматерапията въздейства чудесно на нашата централна нервна система и действа на мозъка. Те предизвикват отделяне на ендорфини от лимбичната система и пептидно-клетъчната рецепторна мрежа, което води до моментално усещане за удоволствие и благополучие. Вътрешният прием на етеричните масла е изключително интересен и всъщност това, което се знае за него е доста разнообразна информацията за вътрешния прием. Трябва да знаете, че не всяко едно етерично масло може да се приема вътрешно.
Етеричните масла на дотера са проверени, те са чист терапевтичен клас и преминават наистина редица сериозни тестове, за да могат да достигнат до нас в едно наистина безопасно и максимално качество. Вътрешният прием повлиява нашата респираторна система, нашата имунна функция, нашата опорно-двигателна система. Приемаме вътрешно етерични масла по няколко начина, чрез когато ги капят в вода. Обикновено това се случва с цитрусовите масла, тъй като са леки и няма проблем да бъдат приемани по този начин. Друг метод на вътрешен прием на етеричните масла е когато ги приемаме с капсула. Това е препоръчителен подход, когато ние искаме да приемаме горещи масла. Това са така наречения триган, мащерката, канелата, карамфил. Тези масла могат да се приемат с капсула, като капнем 1, 2 или 3 капки вътре в капсулата и добавим зехтин. Друг метод за вътрешен прием е добавянето на етерични масла към вашите чайове, към вашите шейкове, смутита и така нататък. Изключително полезен метод е вътрешният прием на етеричните масла, тъй като не винаги ароматното и типично използване може да ни подари този ефект, както вътрешния прием. Когато искаме да повлияем по-сериозни хронични състояния или да повлияем остри състояния и искаме да подпомогнем естествената способност на нашия организъм да се справя с въздействието на външни вредители, тогава ние можем да приемаме етерични масла вътрешно в комбинация с ароматното и топичното приложение на маслата. Искам да ви кажа, че етеричните масла могат да ни подарят изключителни ползи. Те могат да бъдат използвани за редица, стотици, хиляди здравословни предизвикателства, които ние преживяваме ежедневно. Могат да бъдат използвани както за малки деца, така и от нас възрастните. Могат да подпомагат нашето емоционално състояние, могат да подобряват нашето настроение, да подпомагат естествената способност на тялото ни да се лекува, да подпомагат нашето храносмилане, нашата респираторна функция, нашата имунна функция, нашата способност на тялото да преминава с лекота през възпалителните процеси, когато те се случват в организма. Те също така повлияват и процесите на детоксикация в нашия организъм и това обикновено се случва чрез прием на цитрусови масла. Когато ние приемаме етерични масла, ние въздействаме холистично на нашия организъм. Това означава, че ние действаме на няколко нива едновременно. В този смисъл етеричните масла са един от най-ценните подходи за въздействие върху нашето здраве, върху нашето благополучие. Ние не сме просто органи и не можем да се разглеждаме като такива. Когато имаме здравословни предизвикателства, би било добре да обърнем внимание на целият организъм, но не само на органа и на физическото си тяло, но и на нашите емоции, на нашите подсъзнателни програми и на нашите възприятия. Когато ги приемаме чрез инхалиране, чрез дишане, ароматно, ние повлияваме предимно нашето емоционално състояние. В този момент ние можем да възвърнем нашия баланс и да върнем тялото в хомеостаза. Когато сме спокойни и когато имаме честота на вибрациите на емоциите по-високи емоции, по-благоприятни, тогава и тялото работи в хармония. Можем да успокоим нашите страхове, можем да успокоим агресията при децата или при себе си, можем да въздействаме на тревожни състояния, на паника атаки и на различни емоционални състояния, които ни посрещат ежедневно в нашия живот. Когато приемаме топично, ние може да въздействаме целенасочено на определена тъкан или орган, може да въздействаме на рани, охлузване, изгорено, можем да въздействаме на повишаване на телесната температура, можем да въздействаме на възпалителни кожни процеси, можем да въздействаме и на най-различни хронични състояния. А когато ги приемаме вътрешно, можем да въздействаме отново на редица системи на нашия организъм. Етеричните масла са дар от Бога и ние можем да се възползваме от това природно богатство винаги, когато искаме. Необходимо е само да им се доверим и да ги допуснем в нашия живот.